Значи има трансфер, който е от летището до главната спирка на Волос, на града. Някъде 25-30 км. 5 евро струва. Да, 5 евро струва транспорт. Веднага те си чакат хората, след всеки самолет пише, че чакат и прибират ти багажа. Има такива в автобуса, много удобно, няма много хора. Има няколко варианта да се стигне до остров Скопелос. Най-лесният и най-бързият е да стигнете до Скиатос със самолет. Скиатос е съседният на Скопелос остров. Оттам да се придвижите с малък ферибот, с комета или с лодка до Скопелос. Друг вариант е да летите до континента, по-точно до летище Волос, където кацнахме и ние, и оттам да си търсите превоз. Има ферибот, има и комета и път е между 2 и 3 часа до Скопелос. Има и други варианти от Атина и Солун, но за тях не можем да дадем подробности, защото не сме ги разучили подробно. Пристигнахме на пристанището, пътувахме с автобусчето много комфортно, някъде около 50 минути засякохме, че се пътува. Стигнахме във Волос на автогарата. Оттам може да се хване такси, обаче таксита не видяхме. Всъщност може би трябва да се повика от някъде, тъй или иначе намерихме автобусна спирка и хванахме автобус от автогарата до автобус номер 3. От автогарата до пристанището. Само да кажем, тройка, 2 спирки струват 3 евро за двама. Да, 1,50 е билета. И тук се говори, че в тия земи е израснал язон, който е челско-гръцки. Язон е ли? Да. Златното руно. Златното руно и аргонавците. Ето го и пристанището. Тук има място за да си купи човек билети за Скиатос и Скопелос. Аз ще сложа тази страница, от която ние си купихме предварително, защото ние се притеснявахме, че може да няма места и така нататък. И там има и избор. 45 евро струва в едната посока за един човек без кола. Този, който е по-бързия ферибот, а другия, който ще хванем наобратно и минава и през Скиатос, е 28 евро, това е по-евтин. И е 3 часа път. Пристигнахме на Скопелос и това, което си мислехме, че е ферибот, се оказа и това нещо. Така наречения летящ делфин, който е от по-старата генерация, се спомня сигурно кометите, нещо такова. Не е много, нищо особено пътуването, но поне не друса и не беше зле. Сега ще търсим с какво да се придвижим до Неоклима, там ще се установим първата седмица. Ето тук можете подробно да се информирате откъде минава автобуса, в колко часа, можете да го хванете от Глоса, където слязохме и ние, или можете да хванете също и такси. Таксито струва 20-25 евро, а автобуса струва 1,60 от Глоса до Неоклима, където и се установихме ние. Гледайте и следващите ни видеа, в които ще ви разкажем за Неоклима, за всички плажове, които посетихме и екскурзиите, които предприехме.